германският канцлер Ангела Меркел заяви, че нейният консервативен блок започва преговори за коалиция с либералите от Свободната демократическа партия и Съюз 90 Зелени. Тя не изключи и разговори с социал-демократите, въпреки че техният лидер Мартин Шуц ясно заяви, че те остават в опозиция. Ще започнем консултации с Свободната демократическа партия и Зелените, но също и с германската социал-демократическа партия, защото смятам, че германската се нуждае от стабилно, добро правителство. Чух, че социал-демократите заявиха, че ще останат в опозиция, но въпреки всичко трябва да останем във връзка с тях. Разбира се, ще говорим и с нашите колеги от Християн Социалния съюз и съм оптимист, че ще намерим общи решения. Ще действаме заедно. Уверявам ви, че силен бюджет и вътрешната сигурност винаги ще бъдат от специално значение за блока Християн Демократически съюз, Християн Социален съюз. Меркел отказа да влезе в подробности относно секторни политики и разпределение на министерства. Само оточни, че за всички проблеми ще се търсят компромисни решения. Например, със Сестринската партия от Бавария, Християн Социалния съюз, Меркел има разногласия относно политиката за беженците и кандидатите за обежище. Канцлерът не разкри също дали Германия ще има правителство до коледа. Християн демократите спечелиха най-много гласове на парламентарните избори, но сами нямат мнозинство. Преговорите за на правителства се очертават сложни поради разпределението на местата в Бундестага, но също така и заради позициите на политическите сили, които ще бъдат представени в новия състав на законодателният орган. Председателят на Европейската комисия Жан Котюнкер е поздравил Меркел за историческата и четвърта поредна победа на изборите в Германия и е пожелал бързо да формира стабилно правителство, защото Европа има нужда от това. Президент Юнка Председателят Юнкер проведе разговор с канцлера Ангела Меркел в понеделник сутринта и изпрати поздравително писмо за историческата победа и спечелването на четвъртия мандат на канцлерския пост. Юнкер е подчертал убеждението си, че в светлината на важните глобални предизвикателства Европа се нуждае от силно германско правителство повече от всякога. Юнкер е заявил, че при преговорите за съставането на следващото федерално правителство в Берлин е необходимо да бъдат оставени на страна въпросите, които биха разрушили Европа. Според него е нужно да се обръща повече внимание на исканията на хората и Европа да бъде по-добре обяснявана на гражданите.